с Салко. Ти имаш ли 3-годишен кон? И ти имаш. Запиши, Ангел. Колко? Няма 2 годишни па, пускаме големите. Сега, кой иска наляво? Наляво ще бягате, така ли? Наляво. Е така наляво. Кой иска наляво да дойде да се запишат трите имена и на коня? Бояне, ти ще бягаш ли наляво? Пиши Боян с кон Чопачок. Чопара. Кон Чопачок ще участва на първа гара. Салко майстора с Лундиган. Феруп, ти ще се включиш ли на тази гара? Не. Други желаещи да дойдат на тази гара, на трета гара? Има ли на първа гара желаещи? Колко дишите, Коля? Няма значение. Чупа-чуп. Yukarıda klima tutuyor arabada. Трети кон чакаме да може тази гара да може да пускаме. Али! Сен! Айде, пиши Али! Как ще тръгва, бате? Така. Сега, за втора гара. Събираме хора за втора гара. Кон Евро. Сега ще има и втора гара. За втора гара да дойдат да се запишат. Та гара надясно ли искате или наляво? Как ще бягате? Така или така? Как ще бягате? Наляво. Първата гара е наляво. Втора гара, кой иска надясно да бяга? Надясно, кой иска на 2200 метра да бяга срещу? Дами и господа, На 2000 метра има ли някой да бяга? 2200. Галин Бартера, неговото семейство специално за най-лепшом база. Сега тази гара на каква дистанция искате да се пуска? 1600 метра пише. Първа гара 1600 метра ще се пускат наляво. 3 коня. Втора гара пише 2000 метра. 2000, а? Искат 1600 метра пак. Давай на 1,6 пак. Не са готови конете и тежка е писта тук. Шанмак! Къде са криш, Шанмак? Хайде след мака. Сега, значи ще има правила, ще спазвате правилата. Червения флаг, докато не са дигне, значи конете няма да тръгнат. Това ще е... Белия флаг ще бъде там. А червения ще е старта, да знаете. Да. А белия флаг ще е белия байрак, значи фалстарт, трябва да спирате. Така, първа гара да се готви и втора гара да дойдат да запишем. Румене, готви са, ще бягат с един мой кон. Слушайте го гара. На 1600 метра. Надясно. Надясно ще бъде. И уж на
Добре, както кажеш. Galimbartera, ti shonen su vackero. Naši perave na me dade džambaze. Pa me sinjam dumo dume ste. Odole si bare legendarja. Dari bari zlatna panega. Od džambazi. Обаре до мука. Момчета, който иска да се запише на втора гара, да дойде. Айде, заповядайте да се запишете. Всички имате коне. Покажете се. Сега, значи за втора гара колко коня сте? Сега, Румене, записвам те с чекалищия кон. Айде, диджей Орхан. Ей, първа гара да дойдат да ми дадат по 50 лева тук. Салко. Orhan. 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 Ти колко дава? 100? 100. Значи тук на първа гара са събрани Румене, събирай ги. Така. Момчета, Всички ще бягате, ей! След мак. бягай с него. Ти ще бягаш, Ангел ще бяга с Алито. Всичко да се запише. Така. Всички да заповядат да се запишат. Всички имат коне. Момчета, колко много коне има. По-хубаво става. Шинди, чакай. Аз с теб ще бягам тогава. Е, сега с теб ще бягам. Така. Браво! Аз тебе те търся. Намериха се. Аз не го търся. Така. Добре. Всички да се запишат. Сен. Пише Янко на втора гара, Румен го пише на трета гара. Е, при този приятел, при моя. Така. Който има един или два коня да дойдат. Момчета, 50 коня има, само 10 сме записали. Давайте. Давайте тук да се запишем. Покажете Трябва да има се. шоу. Шоу да има, шоу. Да си правим кеф. Ето, и диджей Орханчо тук, кой искате още? Камера, музика. Да. Ели. Това е втора гара. Айде. На трета. Който желая динерчета при дядо Орханчо. Семердин пара. Трета гара пише Асан. Асан Кълъч. Яшабе Кълъч. Чакай сега. Много станаха, чакай сега. Сега за втора гара. За трета гара кой даде? И за трета. Румине, събирай ги. Това е за втора гара 150, събирай ги. Който иска да се запише, да заповяда тук. Имате коне. Това са за втора гара, отделно ги стои. Моля на камерата никой да не... така. Камерата снима, защото... Отдолу ги стои.
И сега искам, като се пускат конете, всеки да си маща децата, да не направим някаква биля. Видяхте в Царемир какво направихме, полицията на прибра, имахме разправи много. Георги Генчев, Пластай, ново момче от Сливен. Рагана в Хисарача. Като почнат да се пускат, всички настрани. Аскал, ежитек ме камък. Добре, кара, колко сти? Иша. Втора гара, кои са сега? Румен и Янко. Добре. Наляво. Добре. Тук Румен го изкаря и наобратно ще бяга с него. С Османа. Изкарай го тук. Добре. Пише и Феруп още за та... на 1600 метра. Гарите. Момчета, сега разберете се за галопи. Идват още коне. Да си го има. Ви сега какво викат момчета? И да галопира, трябва да спира. Спира. Румен, ти си тук, нали? Всичко ще е по правила. Сега има спор за галопа, Румене, виж, момчета в другите гари. В Царемир се кара в официалните бяганите, като галопираш и излизаш. А в Царемир ние бягаме, басовите бягаме и галоп да направи. Коня спираш и караш. Спира коня, няма да кара. Ако кара галопа, аз самия ще го декласирам. Изкарвам. Да. Значи ще има тук съдия. Продължава ли 15 галопа, 20 галопа да направи и направо да напуска пистата. След 15-тия галоп трябва да напуска пистата. Хайде първа гара да прягат и всеки да си баща децата да ни направим беля. И всички настрани, моля.
напускайте пистата, които коне няма да участват, да напускат пистата, само трите коня да останат на пистата. После пак ще загряваме, пак ще тренираме, така че да не си преди. Ага, Асан! Казак ще има. Да. Който е записал. Ама те идват, тя звънна, че идват и те. Ще направим гара и за тях. Ще идват и те. Асан! Hazırla da trăgma! Ще има пета гара. Един ме резерва, чакай! Няма нищо, ще вредара пари. Поздрава за Ангел Джамбаза, за организатора на това хубаво състезание. И за Колю. Шампиона. Насам. Салко, оттам насам. Салко, тук е старта! Тук е старта, момчета. Чуйте ме добре. Старта, вижте червения флаг. Стигаем с червения флаг, господине. Значи... Ага bunu, ага! И да. Ей! Момчета! И да. Наредете се горе-долу като гусовите да има 50 метра и леко по леко тръгвайки, няма да има старт начина. Другия кон да се обърне насам. Третия кон. Имате 1 минута до старта. Да. Салко първи коридор. Рамо втори коридор. Алито е трети коридор. По коридори да се нареждат. Салко първи, Алито втори. Изчаквайте. Добре. Рамо води! За сега Рамо води. С кон Чопачок. Чакай! Чопачок галоп дигна. Оправи го. Така. За сега Чопачок се начело. Втория кон е Салко, майстора от Пловдив, град Пловдив. Натиска. Атакуват. Още една обиколка има момчета. Чопачок води. Салко майстора е втория. Още една обиколка има момчета. Базва! Така. Рамо! Шампион пира! Нещо не ще да върви. Моя нищо. Да, нещо не ще да върви. Сила играе. Чопачок се начело. Салко майстора последва. Тук колете са сълни, ага. Така. Иска да върви. Брат, дали го допалят тук да бяга? Той така. Чопачок е начело с запречник Янко. Браво! Чопачок е на първо място. Салко майстора. Рамо! Да си живи и здраве. Айде чистито. Откъде взима то ком на Рамо?
Така. Така. Идват още коне от Пловдив, от град Пловдив идват коне. Дай да видим да награждаваме. Добре, ти ги раздавай. Ми така ще ги раздавай. Така, на първа гара победителя да дойде през сцената да го награждаваме. Да се получи наградата. Фон Чопа Чокс да дойде през сцената. Иди, коня. Фирук, Янко и Емер да прягат втора гара да почват да загряват. И така, посрещаме победителя на първа гара. Кон Чопа Чокс. Яша бе, Янко. И така, ето го коня, момчета, на първа гара победителя, кон Чопа Чокс, с кон запрещик Янко. Божидар ли се казва, момчета? Божидар. Честито моето момче. Айде на здраве. Айде, Божидаре. Коня моя луд. Децата да се махнат, коня ще пуска. Прибирайте децата. Кони ли не? Пета гара, пускай го при нас, айде. Айде. Кенара. Пета гара. 3 коня станахме. Пета гара. Не. Чай да видим се. Тука сме. Кой да уруби? Макараджата, това е моя кон, той ще го кара, Румен ще го кара. Да, Макараджата. Пише Асен тука с лининей. Пета не може да е тука, махнахме единия. Който Янко го махнахме. С Пирук ще бягат двамата. Пиши тука или не. После екип буржула var bir de köfte. Köfte var, yiyecek mi köfte var? Имате 15 минути на разположение да загрявате конете. След 15 минути трета гара, на втора гара са пункта. А се ще набие с Илини. То по-рядно. Той ще набие. Аз толкова преди 3 дена дойде. Не го знам какво е. Пускам го, каквото стане. Майка. Така. Момчета, имате 5 минути до старта да напускат пистата, които няма да бягат да напускат пистата. Отворете път на момчета да се видят конете. Виждам 2 коня.
Сега, ела тук да се запишеш на пета гара и ти. Добре, пиши го приели това, хайде. Добре сега. Тук два коня сте записани. Ти ще бягаш ли? Аз ще запиша още един кон тук. Видиш ли? Да се хваща децата. Изчакайте Феруб. Изчакайте Феруб. Момчета, изчаквайте и леко по леко захождайте, да може старта да е редовен. Казвам му на Румен. Дай гала, да така ще се така на бързо. Няма проблеми. Дай да върнем да взем. Дай си да взем гала да карам с седмака на бързо. Така, напускайте пистата, конете да излизат от пистата. Пускаме втора гара. Ало! Напускай Соня кон пистата, ало! Дръпнете се настрани. Само камера да остане. Захождайте, изчаквайте се. Чакайте. Първи коридор Феруб. Втори коридор Янко. Трети коридор Емер. Изчаквайте Емер. Връщай, Феруб. Връщай. Ще те изчакат. Изчаквайте. Една минута до старта. Изчаквайте Феруб. Отворете пистата. Брат ми Бабардано, баро да возем. Ти караш най-мощните коне, няма кой да ти излезе на старта. Името му марка, колата му баварка, космос. Парей си ман, душман, наш те перавен. Така. Първи коридор. Феруб, град Пловдив. С кон Васко. Втори коридор. Янко с кон Фивла. Трети коридор Емер с кон Ромео. Така. Момчета, наредете се и леко по леко пускайте движение. Изчаквайте. Бягайте настрани. Бягайте настрани. Фол. Ало, Феруб, ти не карай. Кубилата ни тръгнат. Чакайте и го и чакайте. Фал старт. Феруб, ти не карай. Спирайте конете, не ги морите. Фал старт. Бягай оттам, бе. Феруб! Спирайте ги, бе! Спирай, Феруб!
Момчета, гледайте знамената и тогава тръгвайте. Казах ви, ако се дигне белия флаг, значи има проблем. Фолстарт. Така. Комисията реши повторно да се пускат конете, защото не се изчака да вверх кобилата да тръгне. Така. Ще има... Сега, малко да отдъхнат конете и тогава ще ги пускаме поне 5 минути да им дадем да отдъхнат. Не, тая гара редовна ще е. Много ги дразнат конете. Обръщайте до буса и пускайте, бягайте настрани. Публиката да отворят место. Дръпнете се, бягайте настрани, бягайте! Добре. Пускай! Редовен е старта! И сега, какво да го чакате, Имбер? Два пъти го чакаме. Така. За сега води от град Пловдив Феруб с кон Васко. Следва го Янко с кон Фифа. Момчета, дръпнете се настрани. Старта е редовен. Така. За сега води Феруб. Така. Само да не падне, Полека да пали си да прави кара. Да видим финала как ще завърши. Ако да държи малко. дава плада. Бари като е кобилта. Кой? Дала. Аз съм И така. само на гласа ти пусна на панка, хубаво кобилта е за удари, добре е гала. Феруб води с кон Васко, град Пловдив. И така. На първо място е Феруб с кон Васко. Да е жив и здрав. На втори е Емвер. На третия е Янко. Така. Трета гара да се готват. Победителя Феруб да дойде през сцената да си вземе наградата. Пловдив с кон Васко. Да е жив и здрав. Ето го победителя на втора гара. Феруб град Пловдив. Да е жив и здрав. На гайка. Дай малко на гайка. Саста, дай на гайка. Така. Дай на ми. Ето го победителя на втора гара. Гитарата. Давай, каудърва! Така. Айде, бе!
Мали говорите? Да захождат так, да старта. Да старта да захождат. За старта се пригответе. Как беше Асан Мишо? Асан, Колю, Асан и Мишо. Колю, Асан и Мишо. Да се изчакат как да се изчакат. Изчакайте се, изчакайте се. Изчакат се. Изчакайте се. Изчакат се. Изчакайте се, изчакайте се. Ага, на, ага. Давай! Така, тръгвайте! Идваме на старта! Така. Конете си върват на куп. Много добре. За сега води Колю. Я виж. Колю Дългия води. С побила Румена. Ей, Генератор ток битти. Галете, галете там. Колю води. Градина. за сега Колю води. Колю, bir şey oldu. Baba kay Makif. Mikrofona, mikrofona. Настрани. Alakif. Bana bak, mikrofona bak. Mikrofona bak. Така. На първо място. Асан Калуч, да дойде да си получава наградата. Асан Калуч. И така, а? Така, сега тук тази гара е надясно. Его тук Румен, Яшко, Ясен. Ела, брати, аз бях на трето. А те се ще да бега. И така, да се готвят четвърта гара. Румен с кон Макараджа. Яшко с кон Порше. Асен с кон Илилей. И така, на трета гара победителя Феруб, град Пловдив. С побила Akif. Ела да се Sana. получиш наградата. Kaldırma. Bak buraya. Ала да ти. Al kaldırsana. Kaldır. Южна България. Огалим бартера, тишонен собакер. Хайде! Всички роми! Синям думо думе се, одоле си баре легендария. Тари бари златна панега, от джамбази. Баре дому како, баре вилесо, баре гърни. Четвърта гара. Имате 15 минути на разположение. Четвърта гара. 15 минути.
пета кара, момчета, има тук, има записани колко души са дали пари. Само двамата. Ти си пета гара. Османа е пета гара. Ангел и Таир Али. Пета гара. Пета гара. Пета гара, Осман. Осман трябва да бяга с пета гара. Добре, не? Що ги сменяхте колите? Аз това не го разбера. Пиша нещо. Що се записа, колите ги сменяте? Два коля са факто. Ама, оне са. Разбира, примерно с него. Вие тук сменяте коне. Как става? Сега, нали искате да не сте на една гара? Ама, коя гара са вас? Не там нали ги пишете Пета гара. Пета. Пишете пета гара. Ангел. Ево, още коня идват тук момчета. Али по Таир. Ще има, коня идват още. Така, дръпнете се настрани, защото тук започва старта ще бъде даден след 2 минути. Момчета, дръпнете се настрани, конете идват. Първи коридор, Румен, с код Макараджа. Изчаквайте се. Дръпнете се настрани. Дръпнете се настрани. Леко, ще ударите. Лекичко. Леко. Това го спира момчета. Така. За сега Асен води с кон или не? Следва го Румен с кон Макараджа. Така. Дръпнете се от пистата, момчета, освободете пистата. Ще направим билет, ще удари някой. Ой, чудега. Нещо стана, не знам. За сега води... Не. Дръж. Как ще той го спира начало момчето, как ще го изкара? Панна коня панна. Ми дупчат ти. Бъде помагайте на Сенчо, нещо стана с коня. Дръпнете се настрани, момчета. Не знам, това е от приоземна и науче на Сен. Момчета, дръпнете се настрани. Конете идат, че направите биля. Азър. На първо място е Код Яско. На второ място Румен с Макараджа. Не, Белжем. Така. Сега. Пета гара. Ферук, Ангел и Али.
победителя. Дръпнете се настрани. И така, на четвърта гара победителя да дойде. Сала Акев. На четвърта гара победителя е... Ала Сал. Ясно! За колко ще? Така. Ангел, организатора да даде 50 евро тук. Не знам, че пише добра. Него защо не го записате? И него ще го пишете и него 4 коня ще поставите. Ale, Serbek, давай, ти си батко! Илана, сам ти чу. Сиденко не е, чета. Ако не пуста коня да уби по Итана, ей! Birbirinden korktu. Страхота и не да го... Пазете се, защото парите са много. Пазете се. Момчета, парите са много, пазете се. Румине, бягай, че пускат. Румине, айде. Така, залидете се по коридори. Айде, давай! Давай!
Kollanır. Cabra Ali! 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 Buraya gel. Tutun beni var. Vai Čakira, mučeta! Čerpan, grad Čerpan! Na prvu vesko Čakira! Dağımızla bağırma. Na prvu vesko Čakira, mučeta! Puskaj muziki tamo, brat! Puskaj neki bak! Yandı toplar yandı. Aa, yok paketi var. Aa, gel bak yandı bütün her şey. Yansın kartı ne değil. Ridovnu var kona, ridovnu var. Hadi gel. Hoşça bir asprey. Sana vereceğim. Esko şu pravi trampas. Ahmet'in. Sen kaçıncı karasın? Ha? Doğan basmış bu parayı. Akedo. Arga. Çekin. Haydi. Sabah olsun. Bravo ne? Mini boşo nema problemi mini. Nema var tepkisler nema problemi. Beygir var üzerinde. O bütün şapka değil o. Beygir için Öbürü de yaptı o değil. Sıkıntı o var yok bir şey onda. Hadi Osmane. Zasiga Osman Vodigrad, Çerpan. Zasiga grad Čerpan Osmane. Kraj. Öbürü tut kendi bir yere. isteme. O yarım isteme. Hadi Osman. Kaçın beygirler çok kötü çocuklar. Olabilir beygirler bağırmayın. Nara yapmayın. Osman tutuyor salma. Oyunu kanat. Osman en iyi taraf. Osman içeride Hiç aydama. Valla Osman aydama. Kaçın gelin. Свалки лента. Águila, querés. ¡Ay, tira! Ali. Bu ne kızım? Fırta.
Az da igra. Pускай да чук да играе. Аз кола да играя. Osman parite! Dajte nam momčeta! Zapravite nam alata da čerpim! Osmano čerpimo što ti u mestu! Zapravite nam alata! Momčeta! Sakira! Kamera bravo keneri! Kamera! Canlı yayın buraya gelsin. Kamera! Tutmayın bravo! Momčeta! Osmano Sakira na prvo mesto! Eto parite momčeta! Kaçın Erbekir. Kaçın yoldan! Yoldan kaçın!